Здравейте, приятели! Личи в бета версия, приложение за летене с дронове DJI, излезе на лично за iOS операционна система преди 2 дни. Сега вече атмосферните условия до някъде, мога да кажа, че позволяват да го тествам. Нещо, за което нямах търпение, да излезе поддръжката на DJI Mini 2, ето този дрон. И сега в това видео ще ви покажа тест, как точно се представя бета версията на Личи към този настоящ момент. Излизат често апдейти за тази бета версия, разбира се, тя не е официалната, т.е. се очаква да има някакви проблеми, някакви бъгове и така нататък. Приложението Личи е налично както за Google Play телефони, така и за iOS операционна система. Платено е, струва около $25. Доколкото си спомням, когато го купувах, аз купувах се еднократно и след това може да го използвате с всички дронове, които то поддържа, когато излезе тяхната поддръжка. Разбира се, според мен се заслужава. Аз го имам от няколко модела дронове насам и сега дойде момента да го пробваме с DJI Mini 2. Нямам търпение да започваме, предполагам и вие сте така че начало. Виждате, предполагам, в момента и началния екран на приложението Личи. Той изглежда по този начин, както казах вече, поддържа различни модели на DJI. Това е бета версия, която ще тествам с DJI Mini 2. Различните режими, които се предлагат, са тук от менюто отляво. FPV, Waypoint за задаване на позиции на предварително зададено трасе, маршрут за вашата мисия, режим да ви следва, режим Orbit, в който да се върти около предварително зададена избрана точка на определени параметри, режим Панорама, който първи ще тествам, фокус на конкретен обект и трак за проследяване на конкретен обект. Сега избирам Панорама режима и излитаме. Тук е важно да не е включено DJI Fly приложението или някое друго приложение, т.е. да използвате само единствено Личи, не двете приложения едновременно, дори на фонов режим, защото може да има смущения в управлението и най-вероятно ще има такива. Сега ще пробваме режима Панорама, с която цел отивам с дрона малко по-назад. Това е язовир Огоста, между другото, над Монтана. И сега да видим колони, например 7 и 3 реда. Тук си избирате редовете и колоните на вашата панорама и ъгълът на ширина и височина, които да се изпълнят. За да работят тези полетни режими, дистанционното трябва да е поставено на режим нормален, а не на спортен или кинематографичен. Сега стартира панорамата. Виждате на екрана дронът автономно би трябвало да се върти и да снима от 21 снимки, които съм му задал да направи. Така, 18 от 21 снимки вече са направени. Завъртането на дрона в самото превю не става винаги, т.е. на няколко различни сегмента се завърта дрона. Надявам се панорамата обаче ще се получи, защото виждам дрона физически, че се завърта спрямо тази мисия, която съм задал, а и самата панорама е доста голяма, 7 на 3, 21 снимки е доста обемен файл. 20 до 21, сега ще направим последната снимка. Виждате, дронът се завъртя в първоначалната си позиция и сега изчаквам да се свали превюто на панорамата, за да видим какво точно се е случило. Тя в момента се шие. Виждате първата. И ще изчакам да се зашие. Така, да, ето е панорамата. Виждаме какво представлява. Виждате и вие на екрана. Избирате си в каква резолюция искате да я видите. И разбира се, зависи от настройките за самия ъгъл. Аз съм задал доста широк ъгъл на ширина. Затова панорамата е толкова дълга и толкова тясна. Но да, получи се идеално според мен резултата. Така, другите три функции, които ще ви покажа, са фокус, орбит и waypoint. Ще започнем в този ред, първо с фокус. Идеята тук е, ще ви покажа каква точно е тя. Избирам, че искам на телефона да следи моето мобилно устройство в случая. Избирам си височината и натискам старт. И сега това, което се случва, е, че мога да летя с дрона си, така както реша, и винаги моето мобилно устройство ще е в центъра на кадъра. Разбира се, понякога може да е възможно с малко забавяне, но аз, в момента в който си държа и телефона, ще съм в кадъра, без значение какви точно маневри правя със своя дрон. Контролира се и гимбала в всичките му посоки. Ето сега ще се подмина и ще отида от там.
И сега дронът, без да пипам нищо аз, отново ще ме, тук минах доста бързо, но отново ще ме сложи, вкара в кадър. Това е режима, фокус. Спираме сесията с бутона стоп. Следващата функция, която ще ви покажа, е функцията Orbit. При нея, ще докарам дрона малко по-насам, при функцията Orbit избирам точка, около която дрона да се завърти, както говори самото име. Избирам точката, около която той да се върти. Ето тук. Когато пипна иконката с камерата, мога да избера настройките за височина и радиус около тази точка. Разбира се, някакви други функции, с каква скорост да се завърти и така нататък. Направя всички тези неща, натискам старт и виждаме дрона започва да изпълнява тази мисия. На дистанционното виждате в по-големия екран, къде точно се намира той, къде се намирате вие, а в по-малкия виждате това, което се вижда от камерата и в това време можете да си движите и гимбала, така че да държите обекта си в фокус. И сега, когато дрона достигне, виждате долу на карта, когато дрона достигне точно срещу мен и аз съм в центъра на кадъра, той ще стартира мисията, която съм му задал. Долу вляво може да видите височината, скоростта и така нататък. И сега виждате на картата, превключват се и двата екрана, когато ги докоснете. Дронът се върти около нас и докато сме в центъра на кадъра. Изпълнява радиуса, който съм му задал на съответната височина. Разбира се, всичко това може да си го записвате като видеоклип в приложението. Аз в случая не го записвам, но ще ви покажа това, което се вижда на екрана. И то всъщност вече го виждате. И трябва сами да спрете мисията в момента, в който решите, ако не сте задали колко пъти искате да се изпълни тя. И последният режим. Само да е дронът малко по-близо. Последният режим, за който искаме да изпълним, е Waypoints, а именно изпълнение на мисия по предварително зададени точки. Отново тук ми излиза картата, виждам къде съм аз и мога да си избера дронът да отиде някъде. Точките се добавят чрез докосване на екрана и долу в ляво виждате дистанцията до съответната точка и височината и всъщност времето за изпълнение. Тази мисия излиза 3 минути, доста дълго, няма да изпълнявам такава мисия. Ще ви покажа съвсем накратко тук около мен с 4 точки. Сега, когато докоснете всяка една от тях, може да настроите височината, на която да се движи дрона, начина на завой, скоростта, която да изпълнява, както и как да бъде завъртян той. Ето тук с хединг, виждате синята иконка отзад, мога да я насоча към себе си, към центъра. Също мога да направя и с другите точки. Ето така. И така във всеки един момент дронът да бъде насочен към мен. Хединг къде беше? Ето го. Може да си изберете всъщност да не гледа към вас, а към някъде другаде. И натискаме бутона Play. Избирам от коя точка да стартира и мисията започва. Отново на картата виждате позицията на дрона спрямо тази мисия, която сте задали, къде точно се намира той и на къде гледа, а долу вдясно пък виждаме превюто от неговата камера. Така че виждате и на къде се движи той, къде е спрямо прогреса на мисията, която сте му задали да изпълни и в същото време виждате и през камерата му, в случай, че има някакви опасности, някакви препятствия и така нататък. Сега, дрона на първата точка, виждате, достигне я и се завъртя така, че да гледа към мен. Зададено му е оттам да направи снимка. След като я направи, продължава към втората точка на интерес. В момента, в който решите, можете да прекратите мисията. В случая, аз мога да го направя и още сега. Натискам бутона стоп. Мисията спира, виждате и на картата, че тя спира и дрона мога да си го прибера тук, обратно при мен. Така, това беше видеото. Показах ви функциите панорама, функцията Waypoint за летене по мисии, функцията Focus и функцията Orbit. Всички те според мен работят достатъчно стабилно и добре, дори на бета версията на Личи с DJI Mini 2. Надявам се видеото ви е било полезно, харесайте го, абонирайте за канала ми, може би знаете, имам и много други клипове за дронове, спокойно може да ги изгледате, задавайте въпроси, пишете коментари, споделете с приятели. Това беше Личи
Дори бета версия ми изглежда доста стабилно приложение, поне за нуждите, за които аз смятам да го използвам. Благодаря ви за гледането и чао, до следващия път!